Ако някой отново ви каже, че адаптираното мляко е отрова, химия или хидрогенирана захар, изпратете му това видео. Време е да спрем да виждаме майки, които се извиняват, че хранят бебетата си. Адаптираното мляко не е просто купешки прах. Това е най-строго контролираната храна на планетата и нито един друг хранителен продукт в света не минава през толкова лабораторни тестове и регулации. Знаете ли какво всъщност има вътре? Има пребиотици, пробиотици за здравето на червата, има омега-3 и DHA масни киселини за развитието на мозъка и зрението. Има точните нива на желязо, витамин D и цинк, изчислени математическа прецизност. То е създадено да спасява и да развива животи. Към всички майки, които по една или друга причина не кърмят. Независимо дали поради медицински причини, нисък грамаж, болка или лично решение. Спрете да се чувствате виновни. Вие не давате второ качество храна. Вие давате сигурност, висококачествена пълноценна храна и ситост на вашето дете. А на тези, които все още разправят как едно време са ни хранили с кисело мляко и захар и че нищо ни нямало, науката се пребори за адаптираното мляко именно за да не храним бебешките бъбреци с неподходяща храна. Спрете да съдите. Любовта не се мери в това, откъде излиза млякото. Ситото бебе е щастливо бебе, спокойната майка е най-добрата майка. Споделете това видео с майка, която има нужда да чуе точно тези думи. Трябва ни повече подкрепа и по-малко осъждане.